И здравейте YouTube, днеска сме на PvP и днеска ще оцелявам с Джоани, както го виждате. И да. Аре, Джони, да ходим. И да се оставя само айтемите. Да, както виждате, защита 2, някакъв меч, той... Аз качвам долу. Хубаво, ей сега яш долу. Мятам ги те, с една легендарка и скачам долу. Няма много хора, има диамантен, Къде го видя? още един диамантен. И те са двама. Те са много долу, брат. Долу ли По-добре са? да не скачаме, защото още един диамантен скача. Да, и то скочи. Да слезем лекичко, ако искаш, тъй. Моя сет е защита 2, твоя? И моя е същия. Не, защита е едно. Какво ще правим? Ще скачаме? Аз викам, може да не скачаме. Както Чакай, бях. къде си? Я лама. Ето. Готово. Хубаво. Разбра за какво става въпрос, нали? Да. И... някой Как те му удари то сме? Де да го знам, бе? С педала. Някой... Нещастник. Кой му удари? То сме? Ето. Да, видях. Някакъв железен скочи, брат, да скачам. Аз скачам след него. Чакай да си пина. Скачаш ли? Скачам аз. Те бая станаха долу. Ще тук като скочиш вземаш и... Хелп, много. И да скачам ли? Аз забравих. Аз скочих, брат, човек. И аз скачам и сега. Чакай да се огледам кой има коля. Пия си по-ушен. Диамантен, бягай. Диамантин ли Кой има? ма цепи, бе? Идвам ти на помощ. Не можа да го ударя. Бягай. Събрах айтеми, човек. Къде са тези диаманти? Един иди след тебе. Какъв е той, бе? Аз съм долу, бе, бати. Ще убиха, ма. Къде си ти? Тръгни, не да. Назаре, да, тръгвай. Да, видял го. Давай, кил го, убил сега идва. Убил го. Добре, идва. Пази айтемите, ей. Аз ги обрах. Всичките ли, бе? Да. Те бяха бая. Знам, бе. Видях. Скачам при тебе. Скача, аз съм долу. То си ти си, нали? Не, то си е трол. Тя ще огръмна. Ала ми тук, бе. Мирезливко. Някакъв мудра. Да, бе, Пак видях. го убиха. Аз го Махай убих. се оттам, Аз го убих, бе. Махай се диамантин, ще скачат. Скачат ли? Ще скачат. Хубаво. Аз сега чакам да ми пише той. И излизам. Излезе. Не, чакам. Спаун. И да, сега заминавам на спауна. Да си оставя айтем. Вау, аз съм напълнен само с айтеми, бати. Аз като ти казвам, бягай оттам. Ти отвори ли този често? Тук е те. Кой? Тук. Ендер, бе? Не, бе, долу в PvP-то. Не знам как. Много айтеми има, бе, брат. Как се отваря, бе? Obsidian TNT. Как го отворя, бе, бати? Potion Key, не знам. Как не знаеш? Острота 3, има легендарка. Сериозно ли? Да, бе, елай тук до мене, къде си ти? Сега ще донеса хем сет. Аз тук има някакъв диамантен, но него няма да го ползвам сега. Кой ще правим? Да вървим да си направим някакъв холм първоначално. Ама тук май не може да се прави. Къде си ти в дупката, бе? Да. Видя ли ма? Отзади. Ето ма, скачам. Отзади, за тебе, да, човек. видях те. Ела тук. Не съм аз. Ти долу ли си? Не долу, виж ма къде съм, скачам. Напред я гледай, бе, брат. Брат, къде си? Видях те. Аре, ела. Ела ти хвърля сет. Къде има чест там, бе? Тук. Да, видях. Аре, ела. Ела ти хвърля майта метката. Взимай. Не хвърля. Хубаво. Уби го, бе. Бягай, келиш. Не мога да го удря. Аз тя не видя какво има в чест. Вземи панталонките. Нищо, аз ще дам нови. Едалочето. Тук има супер неща, човек. Една легендарка, меч. Да, после си ги взема, сега няма да ги взимам. Защото... Ела до честа да ми дадеш айтемите. Аре, къде сте? Аз съм до честа.
Ето му. Ела еткате, хвърлям ти ги. Взимай ги еткате. Дай ми някакви панталонки, бе. Хвърлихте всички. Каквото имам всичко хвърли. Видях. Еми като си видял. Няма ли никой тук за скачане? Някакъв Диамантен. той ще скочи. Да, знаеш. Нямаш ли? Имам. Дай малко. Ела. Ето ти. Има долу някакъв. Видях. Ай скачай. Чакай, ма. Скочих. За тебе съм. И... То Падмина и тук да знаеш. То скъде се скача. Идва след тебе. Бе да идва, бе, кома е, бе. Евал съм. Ето го. Къде замина този, бе? Избега. Бах ти, той лефтна, бе. Нищо. Админа пък банала, който лефтни в битка. Много е тъпто с админ. Аре, идвай горе. И... Да. Айпито ще бъде в описанието. И... То никой не скача, бе, човеки. Виж ги малко. Аре, идвайте. Аре, бе, скачи. Аз ще спомням на спомня. Защото тук няма смисъл да стоя. Да варим, да си направим хома. Тук май не се прави. Питай админа. Пиши на админа. Админа пише. Той ще отговаря. И... Падна в локата. Не ти отговаря. Много е гаден то с админ, честно. Аз имам... елате да майте ми, къде? За кой ми са, бе, брат? Дръж. Слушай ги в ендърчеста, нали искаш панталонки. Нямам място в ендърчеста. Ти каска. Аз и всяки за... Никой място няма в ендърчеста, То с брат. админ не ти пише, бе, бати. Оставя го. Баси... Като да прави. Баси админа. Той злато, диаманти, диаманти, тук продават ли са? Да, бе. Магически колби, той, но и... Всичко се продава. Аз сега ще ходя да продавам. Какво си мислиш? Защото аз нямам място тук в честа. Само айтеми, бати. И при мен е те. Варшоп. И после слезам отдолу честа си обирам нещата. Къв сет имаш и долу? Защита къв? Двойка. Про 2. Супер. Тук са айтемите, не ми трябва. Диаманти, продавам всичко, брат, аз. То аз диаманти ги хвърлих. Хвърли ли ги? Да. Те тук диамантения блок, той, но и... Те стоят вече. Варшоп. И да. Да ги продам, аз какво да ги правя иначе. Той не. Да има да купуваме там някакви полшанки, ето и... Да, аз вече имам пари за полшанки. Сега къде се продават тези колби? Пак си взех тинтито. Бягай, бе. Колбите де се продават? Потърси човек, не знам. Да, видях. Ти си дошъл до тяга, бати. Заеби. И да. Аз тям на вар ПВП идваш. Чакай да продам злато мотото. Ето ги варповете, Jump, Minigames, Nether, PvP, Riot, Shop, Trade. И... Да, това е. Сега ако скоча някой да не ще скочи, аз не знам, обаче да си взема една авалка за всеки случай. И да... Този чест е празен, ме.
Абе, човек, те често и са празни. И да... Преди малко някакъв проблем стана с клипа и сега го дооправих. И сега пак сме заедно. И убиха ма, сега съм с дъмасет. И... Да, много е гадно да то убият. И долу какво има? Един диамантен. Ти долу ли си? Сега скочих. Аз съм без айтем. Аз скачам. Един диамантен са бият. Убиха диамантения. Скачай. Ето го, ето железния. Бой. Той и мен ще му убие, бате. Къде ще убие, бе, брат? Ей, на много малко му става. О, той сте! Що не ми каза, бе, брат? Аз си помислих, че някакъв. Махай се оттам и ми дай айтемите сега. Хубаво. Дай ми някакви айтеми да сложа. Какво да направя? Иди някой. Да, Си 1-7. да, бе, на малко кръв съм. Бях. Аз съм на варп спаун. Да. И... Баси и сета. То почти се е протрушил. Идваме и дай ми някакви айтеми. Ти нямаш ли? Не. Аре, къде сте? Обаче няма меч, да знаеш. Меч. Ай, стой там. Какво ще правим? Имам. Ето ти главата. Да се на друг. Там ще метнем. И да. Имаш ли храна, бе? Не. То и аз нямам храна, честно. Аз тям за храна. Добре. Аз имам един стак. Дай малко. Заебе, аз съм на шоп. Добре. Аз сега си взема. Аз качам. То пак няма храна хубава. Има бе. Ето. Те сайта ми отде ми дойдоха. Изобщо не са ползвани, бате. Какви са хайра? Да, бе. Кит. Старт. И без каска е обаче. Мога да ти го дам. Слагам го тук в честа пък. После като поискаш. И да. Довиждане YouTube. Кажеш чао на YouTube, бе. Айде, чао. Ай.